Казвам се Ралица Йовкова и се занимавам с керамика цял живот. 4-то поколение от Троян, правя авторска керамика и удоволствие за мен да съм на фестивала на сливата. За първа година ли сте? Аз съм дългогодишен участник с 6 години пауза. Последното ми участие беше 2019, сега отново. Виждам, че фестивала се разраства, става все по-красив, пъстър и прекрасен. Нека всички да бъдем заедно, да се радваме на прекрасните слънчеви празнични дни, да бъдem здрави. Много благодарим. Здравейте! Здравейте! Представете си, моля. Неда Личева, керамик. От Троян ли сте? Да, от Троян съм. И? За първ път ли сте на фестивал? Предполагам, че не. Не съм за първи път. Той става все по-голям този фестивал. Гледам хората така много са щастливи. От Ловеч дори и тук ги наблюдавам, че така казват, че в Троян има много повече организация на фестивали, отколкото в Ловеч, въпреки че нашата кметица е от Ловеч, но тя се грижи за Троян много добре. Много се радвам, така е. Има ли нещо, което може да се подобри от предни години, подобрило се? Нещо, което пък не е толкова добре трябва. Разраства се. Това е най-основното, че се разраства и все повече хора идват, мисля. Така е. Да. Даже в момента има при мен международен плеер, които има хора от целия свят. Те са супер щастливи, че оцелиха по едно и също време. И са тук, има такива, които не са били в България никога. И в момента присъстват точно в Троян на фестивала на сливата и определено са впечатлени много. Да. Аз разбрах, че има хора от Унгария, от Холандия, от Норвегия. Да, има от Америка, от Португалия, от Франция, Германия, Чехия, да. Да. Много се радвам да го чуя. Има ли нещо, което искаш да пожелаете на фестивал? Още по-голям да става. Да. И все повече хора да знаят, да чуват и да им харесва. Добре, много се благодарим. Благодаря и аз. Моля.